Здравейте! Аз съм Иро 2005. Това е моят първи клип от нов профил. Аз съм 0.3 накратко. Вече имам Team канал, т.е. Team профил с ChromeDB, с който той за канала. Аз вече няма качвам от моя, защото по-напростия и така работи. И днес сме в един много як сървър. И ще оставя IP долу, задължително да влезете да се позабавлявате, ако някой не съм с купената Minecraft, да я разбира се. Но който е с не купена или купена там, може винаги да влезе да се забавлява. Почваме. Първо ще ви покажа красивия survival, който може някой да съществува. Някога моя грешка, извините. Това е survival. Тук може да си вземете меч, лопата, кирка, брадва, тук те са ви показали. Рандом телепорт струва 300. Виждате там пише тук. Тук може да се нарече Warp Food и Warp Enchant, накратко. Това е survival. Ето го единия Стоян, който участва в клипа, и само трима човека са в сервера, понеже вече почнахме да скал и няма става време да снимаме. Отиваме първо на спална. Отиваме на PvP-то, където съм се развил като лут там. И скина ме радва много. Тук е PvP-то. После отиваме на Creative да ви покажа и... Ето. Така, тук е PvP-то. Тук имате чест за подарък и са сложили доста красиви работи. Ще взема кожната... Не. Тези работи ще бъдат за оцеляване. Може дървото и костите и тези работи ще прибера такова. Всичко това е бонуса, го вземам. Така, има китове. Кит и тук които weekly, daily там. Тук са фри работите. След като излезете от тази черта, почвате да се бъхтите. Отиваме на Faction и после ще отидем на Creative и ще спрям клипа. Тук е Faction, да, точно напред. Ти за какво е? Рандом пиратки, нали? Точно. Този скин ме радва много. Тук е Faction. Паркур. Искате? Ето ви паркур. Сървър е много як. Съветвам, който иска да влезе, нека просто да влезе. Пише има долу в описанието. Сега отиваме на... Creative. Джойнвайте в този сървър, той е много як. Тук е Creative, може да си пишете, нали, ауто там и си създавате плод. Ето моят плод, готово. Ако искате да добавите някой ADD и пишете ника на човека. Това беше от мене. Надявам се клипа ви е харесал, да сте добили нужната информация от мен. Довиждане от мен за сега и абонирайте се, сабскрайбвайте и до скоро.